Мед или захар? Мед. Мед от всякъде. Противовъзпалително действие, антиоксиданти, меда е на 100%. Подсладител. Няма никакви калории. И е безвреден. Фреш или плод? О, плод. Задължително заради фибрите. 100% плод. Кисело мляко или скир? О, нито едно от двете. По принцип са много полезни, просто не обичам кисело мляко. Сигурно скир има много протеин. Киселото мляко обикновено, ако ще го хапвам, му слагам една доза протеин вътре. Зехтин или мас? И двете. Зависи. Зехтина в салата с мас готвим. На 100% да. И внимавайте с количествата, защото са много калорични. Така с бутилката, Само през лъжица. Кардио или силова тренировка? Силова тренировка. На 100% силова тренировка. Мразя кардио. Силова със сигурност. Кардио или крачки? Крачки. Крачки. Крачки на 100%. Мразя кардио. Бяло или бадемово брашно? Пълнозърнесто брашно. На 100%. По-бавно се освоява от организма, по-бавно се покачва кръвната захар, така че заложете на пълнозърнесто брашно. Пълнозърнесто, но ако използвате бяло, просто добавете фибри от другаде, зеленчуци, например.